Ян специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лета! Това е супер професионал си, ако... Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Майя и мой съпруг Здравко, заедно с нашия син Найден, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно първият рожден ден на нашия малък принц Емануил. Тържеството ни ще се състои на 18 юли 2024 година в ресторант Комплекс Симонада. Заповядайте от 17 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Диаманти Бен. Вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви.